Неразбраното. Девета лекция от четвърта година на общ окултен клас, държана на 10 декември 1924 година. Размишление. Бяха прочетени няколко от работите върху темата разлика между умножение и деление. Сега ще ви дам няколко правила. Едно от тях е следното. Не всичко, което се говори, трябва да разбирате. Щом не разбирате нещо, това показва, че то не е за вас. Когато излизате на пазар в града с цел да купите нещо, всичко ли ще купите? Ще купите само той, което ви трябва. Всичко, което е изнесено на пазара, не е за вас. Това е практическото положение. И в науката не е всичко за вас. В дадения случай, така трябва да гледате на въпроса. Някой казва, аз не разбирам това нещо. Кое можеш да разбереш? Аз ще ви дам една формула. Косинус от Q плюс единица по синус от Q на степен N равно на косинус NQ плюс единица синус NQ. Какво разбрахте? Това е теорема от един французин. Аз ще ви напиша името му, пък вие ще го прочетете. Де Мойвре. Питам, ако вие знаете сега тази теорема, какво ще сполучите? Разбира се, в математиката тази теорема има своя ценност, но за вас каква ценност има? Онези от вас, които не разбират математика, ще кажат, ние не разбираме математика. Не, всеки от вас разбира нещо от математиката, но по-своему. И животните я разбират по-своему. Те не разбират математическите формули, но има известни математически проблеми, които те разбират и решават много добре. По някой път те правят много точни изчисления. Например, една котка изчислява с каква сила да подскочи на разстояние от 20 крачки, за да попадне на жертвата си. Това са математически изчисления. Да знае какво направление да даде на енергията. Защото ако надскочи, ще прескочи жертвата. Може да попадне пред нея или зад нея. А да попадне точно на гърба на жертвата, това не е ли математическо изчисление? Това е математика, но интуитивна. У животните изобщо работи най-разумната математика. Сега да ви задам друга задача. Едно по едно по едно по едно. Какво разбрахте от тази задача? Тук имате единица, умножена 4 пъти сама на себе си. Това обаче е и единица. Това е и буквата И, която означава въображаемите, имагинерните числа. Да умножим една въображаема единица 4 пъти, за да даде една реална единица, това значи от нищо да направиш нещо. Това нещо има ли някакво приложение в живота? Има, разбира се. То значи без брашно да направиш една погача. Тази задача представя положението на онази домакиня, която без брашно може да направи погача. Сега това положение може да се вземе и в обратен смисъл.
Когато известно положение се тълкува буквално, може да се изпадне в смешни положения. Всяко положение има разумно обяснение на нещата. Аз имам една величина от 500 лева. 500 плюс плюс 500 минус плюс 500 минус 500. Тази величина в дадения случай за тебе може да е отрицателна, а в друг случай, за друг някой, тя става положителна. Едно малко изяснение. Представете си, че аз имам да давам някому 500 лева. Аз имам тия 500 лева в джоба си, но те са със знак минус. Минус 500 лева. Онзи, който взима тия 500 лева, той има тази величина със знак плюс. Тура ги в кисията си. Значи, моят минус става негов плюс. Тогава плюс и минус какво дават? Така че в единия случай положителната величина за едного става отрицателна за другиго. И обратно. Отрицателната величина за едного става положителна за другиго. Природата има много методи, чрез които говори на хората, но главните, основните методи са два. Всякога, когато природата говори на човека, ние разбираме, че Бог чрез нея говори. Единият метод е, когато природата говори на сърцето на човека, а вторият метод е, когато говори на неговия ум. Следователно, когато говори на сърцето, учи го да бъде духовен, религиозен. Когато говори на ума му, учи го да бъде ученик, да придобива знания. Ние често казваме, човек трябва да бъде религиозен. Като че ако човек стане религиозен, всичко ще придобие. Не е така. Религиозният човек понякога може да бъде толкова голям фанатик и толкова ограничен, че да прилича на някоя крава. Той може да си състави за Бога такава смешна идея, толкова обикновено верою, че иди след той да му кажеш, че не е така. Сега всичките идеи, които срещаме в живота, са излезли все из човешкия ум. Казват някои, Исаия казал тъй, да, но Исаия нали беше човек? Казвате, ама той бил вдъхновен от Бога. Вярвам да е бил вдъхновен, но що от това? Казвате, ами нали са дохождали ред пророци? Нали дойде и Христос, Син Божий? Да, дохождали са и пророци. Дойде и Христос, но след Христа нито пророци има, нито синове Божии има. Тогава де е логиката? Как ще докажете, че в Исаия е действал Духът Божий? Ти там ли беше? Така са писали, че и аз мога да пиша. Кои са основите на туй вдъхновение? Значи, този, който е бил вдъхновен, у когото Духът Божий е работил, той всякога е жив. Значи, Исаия, който е живял преди хиляди години, и днес е жив. Христос, който е живял преди 2000 години, и той е жив. Нещата са видими в тяхното проявление. Ако имаме една свещ, която след една минута изгасне, реална ли е нейната светлина? Не е реална. Тя ще бъде реална, само ако отново се запали. Казвате, преди няколко хиляди години еди кой си пророк или еди кой си учен писал нещо.
каква полза имаме от това? Ползата ще бъде, ако тази светлина и днес свети. И тия учени, пророци, светии и днес светят, затова и светлината им е реална. Свеща, която преди 2000 години е светела, и сега трябва да се запали. Защо? Ако ви дам една свещ, която днес не може да гори, реалност ли е това? Не е. Вие не можете да учите на нея. Но ако ви дам една свещ, която можете да запалите и да учите на нея, тя е реалност. И днес има пророци, както и едно време, само че днес пророците имат други костюми, друг фасон. Едно време било на мода, като се яви някой пророк, да бъде с боси крака, с голи ръце, разчорлен, гологлав, брадясал, страшен на вид. Днешният пророк ще го видиш с подрязана брада, хубаво облечен, и пак е пророк. Защо? Ще кажете, щом той си реже брадата, не е пророк. Възможно е. Ами ако е жена пророчица и няма никаква брада, чудни са хората. Пророкът трябвало непременно да бъде с брада. Не е брадата, която го прави пророк. Брадата е нещо случайно. И без брада може. Ето, по този начин ние правим второстепенните и третостепенните неща в живота си най-важни. Не, в живота ни има такива маловажни инциденти, на които не трябва ни най-малко да се спираме. Някой казва, аз не съм учен. Щом не си учен, можеш да станеш учен. Учи, ама аз не съм богат. Можеш да станеш богат. Труди се. Аз не съм красив. Можеш да станеш красив. Мен хората не ме почитат. Може да те почитат. Туй са неща, които може да придобиеш. Знание, красота, власт, почет, всичко туй може да придобиеш. Как? От теб се изисква да учиш, да се изпотиш от учене. Няма да спиш по 10 часа, но по 3-4 часа. Ще четеш, ще мислиш, ще прилагаш. Не е само да помниш нещата и да мислиш, че това е наука. Това, което е запомнено, всеки може да ти го вземе. Знаете ли на какво прилича заученото по памет? Като написано нещо на пясъка край морето. Дойдат вълните, всичко заличат. Казвате, какво беше, де остана знанието ми? Не трябваше да го пишеш на пясъка край морето. Някой си извади едно тефтерче, запише нещо, мисли, че го знае. Като вземете тефтерчето и търсите записаното, тогава ще приличате на онзи проповедник, който мъчно намирал отделните места в Евангелието, та за да ги намира лесно, когато му потрябват, турял на тия места по един прас лук. Жена му, като не знаела защо е този прас вътре в Евангелието, извадила го. Дохожда попът, търси мястото, което означило с праза, не може да го намери, нито празът е на място. Това са анекдоти, които често се случват в живота ви. Не оставяй твоето знание на този праз. Не ти трябва такова знание. Ти трябва да имаш нещо положително в главата си, което никой не може да ти го вземе. Това е божественото знание. Не казвам, че не трябва да записваш някои неща, но те са второстепенни.
Има неща, които трябва да знаеш, които трябва да са написани вътре в сърцето ти. Казвам, всички ще учите. Не е необходимо всички да сте философи, но трябва да учите. Желателно е да сте всички философи, пророци, но като не сте, и то не е лошо. Всеки от вас трябва да придобие толкова знание, колкото му е необходимо за сега, пък в великото бъдеще ще има условие да придобива още много знания. Сега, кое е най-важното за вас? Отговор. Как да се въдвори Царството Божие на земята? Да, нека направим един малък опит да въдворим Царството Божие между нас. Казват, че като дойде Христос, ще нареди закони, според които всички хора на земята ще живеят братски. Това е външно положение на нещата. Защо ще чакате това време? Христос и днес е на земята. Царството Божие може да се приложи още днес между трима, може да се приложи между петима, между 10, 20, 100, 1000 и повече души. Какво ви препятства да приложите Царството Божие в себе си? Вие чакате да дойде Царството Божие след няколко хиляди години. Царството Божие отдавна е дошло, но вие сте закъснели. Слънцето на Царството Божие е изгряло вече. Някои ще спят и ще запитват дали е изгряло слънцето. Не е изгряло още. Казвам, кепенците на тия хора са затворени. Те гледат навън, но нямат светлина. Отворете прозорците, слънцето е изгряло вече. Станете, измийте очите си и хайде на работа. Каква е тази работа? Ще ви представя друго едно положение. В физиката се говори за скачените съдове. Аз няма да ви представя тия скачени съдове, както във физиката, да се намират на една височина, но ще ви представя два скачени съда, единият С по-горе, а другият Д по-долу поставен. Значи, те са на различни височини. Аз ви поставям положението на тия скачени съдове в малко по-друга форма. Да допуснем сега, че вие напълвате съда С с вода. Щом този съд е скачен с съда Д, тогава де ще отиде водата? Водата ще се прелее в съда Д, а съдът С ще се изпразни. Да кажем, че С и Д не са съдове, а две съзнания. Тогава какво ще каже съзнанието С на Д? То ще каже, защо ме взе водата? Вярно ли е, че съзнанието Д взе водата на С? Той са скачени съдове и по силата на този закон става преливане на водата от единия съд в другия. Има ли право съзнанието С да каже, той, което ми е дадено, то ми принадлежи и никой няма право да ви го вземе? Тази вода слиза в Д по закона на скачените съдове. Ако този съд е запушен отдолу, а в съда С постоянно се налива вода, какво ще стане най-после? След като се напълни съдът Д и съдът С ще се напълни, няма къде вече да се излива. Щом съдът С се напълни и няма на къде повече да се изтича, водата от нещо ще започне да прилива и ще настане едно връщане. Зато и казва писанието, онуй, което дойде на време, ще влезе, ще се употреби и ще излезе.
после отново ще дойде и пак ще излезе. Трябва да има непрекъснато движение. Каквато и колкото енергия си изразходвал, такава и толкова ще ти се върне. В природата има кръг на движение. Каквато енергия е изпратила твоята мисъл в света, тази енергия на твоята мисъл, като обиколи, като направи един кръг на движение, пак ще се върне при теб. Следователно, ние често се безпокоим, мислим, че губим. Не, този, който приема водата в съда С, трябва да бъде свободен, да не се безпокои от нищо. Той трябва само да възприема и да дава. Има известни положения в живота, при които ние само възприемаме и даваме, само се изпразваме. Тогава ние имаме свойствата на месечината. Какво е свойството на месечината? Да се пълни и изпразва. Тя е паница, която трябва да възприема и да дава. В синца сте по една месечина, но месечината има две свойства. Тя възприема и дава. Следователно, този процес съществува и в природата. Не мислете, че всякога може да ви дават. Не, и вие ще давате. Сега няма да обяснявам този въпрос повече, понеже ще настъпим в една област, за която не сте уравновесени и ще направите криви заключения. Щом ти дават, непременно трябва да даваш. Ако не даваш, ще има подпушване, а подпушването е най-голямото нещастие, което може да сполети човека. Няма по-лошо нещо от това да се подпушиш. Знаете ли на какво прилича подпушването? Един от турските султани бил много умен и пожелал да намери начин, чрез който да излекува уния цареградски дембели от техния недък. Дохожда му на ум следната идея. В стаята, дето седели дембелите, пуснали толкова много вода, че да ги застрашат с удавяне. Същевременно оставили в тази стая лопати, кофи за гребане и за изливане на водата, да по този начин да заставят дембелите да работят. Пущат водата и стаята се изпълва с вода до коленете, но те още лежат, не се вдигат. Най-после, когато водата взела още по-големи размери, стигнала до пъпа им и започнала да се изкачва и по-нагоре, в тях вече се събужда енергия за живот. Те сграбчват кофи, лопати и започват да изхвърлят водата навън. И ние сме от тези дембели, но като не турят в тази стая, вземаме тази ръчка и започваме да работим. Казва някой, аз работя. Ще работиш и оттатък ще минеш. Ние сме заставени на сила да работим. Някой казва, аз съм много работен човек. Аз виждам колко си работен. Хванал тази ръчка и бил много работен. Работиш, защото имаш зор. Ние не сме дошли до онова свободно положение, да работим от любов. Това е бъдещата ни работа. Сега вие трябва да се съвземете, да учите. Учението е една необходимост, една потреба за ума ви. Трябва да разсъждавате, като учите, а не само да запомнете. Човек трябва да помни някои неща, а други да забравя. Често вие казвате, човек трябва да събира. Хубаво, но какво трябва да събира? Хубавите работи трябва да събира. И в съзнанието също. Потребното знание трябва да събирате. Вие трябва да се стремите към онова класическо знание.
Вие сега идвате да се учите, но започвате с една наука на съмнение. Гледате дали еди кой си е праведен или не е праведен, дали той върви по Христовия път или не върви. Вие не може да знаете дали един човек върви по Христовия път или не. Това са ваши външни предположения. Вие не можете да видите какво е разположението на неговото сърце и на неговия ум. После, вие не можете да се произнесете дали някой човек е праведен или не. Това не е достъпно за мнозина от вас. Не казвам, че не може да се знае кой човек е праведен. В дадения случай това може да се знае, но онзи човек, който иска да се произнесе дали някой е праведен или не, той трябва да разбира висшата божествена математика. Може да се знае за един човек дали е добър или не в даден случай, т.е. не сега дали е добър, но дали е живял добре в миналото. Много хора в миналото не са живели добре, но има от тях признаци, които показват, че те сега започват да живеят добре. Мнозина от вас не сте живели много добре в миналото. Някой от вас сега не живеете добре. Казвате, то толкова стънко не може да се кара, ами да му пуснем края малко. Природата не обича да пущаш края на нещата. Ти ако живееш за Бога, трябва да живееш по всичките правила на Неговите закони. Те са разумни закони. И целият наш живот е основан от тия правила, които Бог е положил. Всички трябва да мислите, да разсъждавате, да учите, да усвоите тия правила. Някой казва, търпях, търпях, но с търпение работа не става. Вие не сте научили още какво нещо е търпението. Търпението е най-красивото нещо, което човек може да придобие на земята. Ние смятаме търпението за една отлична черта. Да може човек разумно да търпи, това е една отлична черта. Виждаш, че някой човек плаче. Нека плаче. Ама защо трябва да плаче? Защото Господ иска да плаче. Някой ходи бос. Казвате, горкият човек бос ходи. Казвам, Господ иска той да ходи бос. Ще се радваш, че е бос. Ако мнозина от вас бихте ходили лятно време боси, сега щяхте да бъдете здрави. Да не мислите, че нашите обувки са полезни? Не. Лятно време те ни лишават от едно благо. Затова лятно време ние трябва да се събуваме боси, за да можем да възприемаме енергия от земята. Вие срещнете някое босо детенце и казвате, горкото детенце, останало е без баща и майка, да му купим едни обуща. Не, милостта не седи в туй, нека си е босо. Казвате, ама голичко е. Злото не е в това, че е голичкото и дете. Чудни са хората в разсъжденията си. Ако е зимно време, разбирам, но лятно време, ако ръцете и краката на това дете са голи, това е благословение заради него. После казвате, този човек е загазил в сиромашия до колене. Каква сиромашия? Той си има къща от две стаи и кухня, които му дават приход 500-600 лева месечно. И после казвате, сиромах човек е. Питам, де му е сиромашията? Коя е нормата за богатство и сиромашия на един човек? В България кого смятат за богат човек?
Кое е нормата за това? В Америка, за да бъде човек богат, трябва да има няколко милиона долара. Там работят с големи цифри. Ако имаш 100 хиляди или 200 хиляди долара, ти минаваш за обикновен човек. Ако имаш 1 милион долара, ти си богатичък. А от 5 милиона долара нагоре, ти си смятан за богат. Каква е българската норма за определяне кой е богат човек? Отговор. Няма такава мярка. Не. Богатството на хората се определя от тяхната кръв. Дали човек може да бъде богат? Това е точно математически определено. Елементите на кръвта показват дали някой човек ще бъде богат или не. Като разложите кръвта, ще видите какви елементи се съдържат в нея. Някой вещ химик по състава на кръвта в някой човек може да определи доколко е богат този човек. Елементите на кръвта показват какво е богатството му. Когато кръвта ти е бедна и цял свят да ти дава пари, ти пак сиромах ще се останеш. Онова, което човек може да изеде и да се ползва разумно от него, онова, от което човек се радва, като го възприеме, то е неговото богатство. Другото аз наричам товар. И така, в физическия свят истинското богатство на човека е в кръвта. В духовния свят богатството му е в живота, а в божествения свят богатството му е в духа. Следователно, кръвта, животът и духът съдържат всичкото богатство на човека. Ако искаш да бъдеш богат на земята, богата кръв трябва да имаш. Ако искаш да бъдеш богат в духовния свят, живот трябва да имаш. Ако искаш да бъдеш богат в божествения свят, дух трябва да имаш. Някой казва, дух трябва да имаш. Духът е богатството на божествения свят. Живот трябва да имаш. Животът е богатството на духовния свят. Кръв трябва да имаш. Кръвта е богатството на физическия свят. Сега някой ще каже, ами ако моята кръв е бедна, тогава ще се молиш, ще знаеш, че си беден. Тъй ти е определено да живееш в беднотия. И тази беднотия ти трябва да я възлюбиш. Като възлюбиш беднотията за в бъдеще, в друго съществуване, Господ ще ти даде по-богата кръв. Пък и сега има нещо хубаво, вложено в кръвта ти. Значи, животът е тясно свързан с кръвта. Духът пък е тясно свързан с живота. Така вървят тия положения. Не мислете, че вие можете да станете отвън механически богати. Всеки носи в себе си и духа, и живота, и кръвта. От тия три фактора зависи богатството на човека, а не от нас. Те не са механически неща, не са определени по един фатален закон, но те са определени от един разумен закон. Какъвто живот сме живели в ред съществувания, и както днес живеем, съобразно с това и Бог постъпва. Той не знае от деца. Ти на едно твое разумно дете даваш повече. Защо? Защото то е разумно, добро. И Бог е опитал всеки от нас. Знае, че някои са умни, разумно са живели и работили, и затова им дава повече. Има нещо добро, вложено в тях, още от миналото. Някои от нас са карали много нашироко.
Бог ги познава, знае какво има да се случи с тях. Сега всеки, който иска да обогати своята кръв, ще започне чрез живота си. Животът е, който обогатява кръвта. Който иска да обогати своя живот, той започва с духа. Това са процеси, които трябва да знаете. Вие започвате и казвате: аз имам знания, всичко виждам. Че като виждаш, какво ще направиш? Само ти ли виждаш? Аз имам знания, чувам. Че като чуваш, какво ще направиш? Само ти ли чуваш? Ти може да виждаш всички тия хора в света, но всички не виждат ли? Колко от тия, които виждат, стават учени? Колко от тия, които слушат, стават музиканти? Ние слушаме един концерт, но не можем да го запомним, а друг като слуша, запомня цяла песен. Значи, плюс слушането има нещо друго. Ти минеш покрай някое място, но друг види и запомни. Ти си минал и веднъж, и дваж, през същото място, но като минеш казваш, дали това място е същото или не е. Защо? Има нещо, което липсва в този човек. Та сега вие казвате, че не сте съвсем запознати с Господа. Аз ще ви направя едно възражение. Това е все едно, че казвате: аз искам да се запозная с Слънцето. Та нима всички хора не са запознати с Слънцето? Всичката енергия е заета от Слънцето. Всички хора са запознати с Слънцето. То грее за всички. Ама някои са хилави. Че как така? Някой се грее на Слънцето и става здрав, друг се грее на Слънцето и няма здраве. Защо е това? Значи, има нещо, което липсва на този човек. Главното, което се изисква от всички, е да изпълним волята Божия. Ние трябва да възприемем той божествено благо, Слънцето, в което се крие този божествен живот, и да го използваме разумно. Само този живот е в състояние да ни повдигне. За това нещо е потребно знание. В школата ние искаме да апелираме към вашия ум, към вашето сърце, към вашата воля. Всички заедно да работят. Най-много се апелира към вашия ум да работи, да мисли. В неделните беседи пък се засяга главно вашето сърце. Ще чувствате и прилагате. Умът ще разбира и ще учи, а сърцето ще чувства и ще прилага. Необходимо е всяко нещо да се разбира. Ако ви покажа една малка линийка, какво означава тя? Тя може да представлява една пръчица. Малките деца знаят пръчката. Добре. Същевременно на тази пръчка може да турим една малка сиджимчица, една малка връвчица. Такава пръчица децата я вземат и с сиджимчицата удрят. С тази пръчка майка им ги удряше. Тя ги учеше на първия урок в живота, на послушанието. Детето, като обича тази пръчица, взема я и започва да размахва с нея и с въздуха. И накъдето мине, всичко засяга. Но защо детето туря една малка сиджимчица на тази пръчица? Отде му дойде тази идея? Тази връв показва, че от нея излиза пластична енергия. Ако срещнете един мак, ще видите, че и той има такава една пръчица, само че от леска. Още от старо време
магите са държали своите пръчици в широките си ръкави, които носили, каквито свещениците носят днес. Някой маг, като извади тояшката си, от нея излиза огнена енергия и той воюва. Детето, като не може да изпрати такава огнена енергия чрез тояшката си, казва: аз съм маг. И като мине покрай кокошките и размаха пръчицата, те познават, че той е маг. Като дойде до воловете и този вол на шари, онзи вол на шари, всички волове трепват. От онзи истински маг е излязло нещо невидимо и детето, като изважда малката си пръчица, в неговия ум се заражда идеята за маг, за мощност. Затова то реализира тази идея и казва: аз съм маг. Ето защо детето, като си направи такова къмшиче, играе на маг. Всички, които махат с къмшик, са все магиосници. Някой път ние разглеждаме малко отвлечени въпроси. Казвате: сега животът ни налага някои по-реални неща. Не е време за тия отвлечени въпроси. Добре, кажете ми, кои са реалните неща, които сегашният живот налага? В какво се заключава тази реалност? Сегашният живот се отличава по своята голяма интензивност. В пътуването на железниците има по-голяма интензивност. От нея са произлезли всички съвременни нервни болести. Голямата интензивност на живота разклаща нашите нерви. Понеже не разбираме законите, тази интензивност, тази голяма възбуденост дава обратни резултати. Става подпушване, което се отразява в ума и сърцето. Човек, който иска бързо да преживее, който иска да израсне изведнъж, който иска много неща, той бързо остарява. Който бързо расте, бързо и остарява. Който бързо остарява, бързо и осиромашава. Такъв е законът в природата. Наблюдавайте явленията в природата и ще видите колко е последователна. Колко време е живяла онази тиква, която в продължение само на 6 месеца е пуснала 10 метра стъбло. Малко е живяла тя. Но защо? Понеже в нея има голямо желание в едно кратко време да израсне. Скоро израства, но и скоро умира. Дъбът, който расте полека, дълго време живее. 100 години трябват на дъба, за да израсне. Значи, процесите, които стават в нас, не трябва да бъдат бързи, но медлени, последователни, методични, за да могат да произведат в нас онази необходима стабилност. Не се радвайте на вашата избухливост, на вашата експанзивност. Казвате: аз съм много радостен. Тия чувства в човека са преходни. Те моментално изникват в човека и скоро преминават. Те са резултат на едно разширение, на един прилив в човека. Тази енергия трябва разумно да се използва. Това показва, че твоите снегове, ледове започват да се топят. Използвайте тяхната енергия. Тя не е постоянна. Бързите радости носят и бързи скърби. Същото нещо е и в любовта. Който скоро се влюбва, комуто скоро се запалва сърцето, скоро и угасва. Любовта трябва да дойде по един последователен, бавен начин, тъй както бавно, медлено идва и светлината. Най-напред се зазорява слабо и постепенно слънцето се издига до обяд,
на най-високата си точка. Такъв е и процесът на любовта. За да се прояви, любовта трябва да се изрази поне четвърт от кръга. Не съдържа ли тази четвърт, това не е любов. Тя не е любов, ако нейният ъгъл е 1 или 10 градуса, или 20 градуса. Не, тя трябва да образува ъгъл най-малко от 90 градуса, за да се смята за любов. Любовта в духовния свят не залязва никога. Там тя представлява един непрекъснат процес. Никога не спира. Когато твоята любов на земята достигне до своя зенит, тогава духовната любов ще започне своето зазоряване. Значи, ти ще се покачиш на едно по-високо поле във вечността. Следователно, ти ще проявиш една по-голяма стабилност, едно по-голямо разширение. Нашата любов на земята загасва, но истинската любов никога не загасва. Това трябва да знаете. Ако разбирате обикновения процес на загасване, това са обикновени разбирания. Това са обикновени, преходни проявления на любовта. Сега тия идеи, които прокарвам тук, са потребни за вас, за да придобиете една стабилност в живота си. Вие се борите с едно противоречие, което възниква от сблъскването на старите с новите идеи и казвате, новите идеи са неприложими в живота. Защо да са неприложими? Има правила, които могат да се приложат още днес. Едно е вярно, че новите идеи не могат да се приложат изведнъж в своята пълнота, но любовта, например, всеки може да приложи в себе си. Някой казва, аз не виждам любовта между мен и вас. Дали ти виждаш тази любов, това важи за тебе. Ти не трябва да я виждаш, а да я чувстваш в себе си. За мен е важно какво аз чувствам в даден случай. Любовта важи само за вас. Всеки от вас сам за себе си трябва да чувства тази любов. Ще бъде смешно, ако вие ме питате дали аз имам любов. Щом питаш дали имам любов, това показва, че ти нямаш никаква любов. Всеки от вас си знае дали има любов или не. Любовта се чувства, не се говори за нея. Тя е един въпрос, върху който колкото по-малко се говори, толкова по-добре. За любовта не трябва да говорим. Тя още не подлежи на научно изучаване. Речеш ли да я изучиш, тя се заминава и те оставя. Тя е един от ангелите. Тя заминава и ти оставаш да изучаваш сянката й. Няма да буташ любовта. Ще я пазиш свещено. За нея няма да говориш. Като я виждаш, ще се радваш на нейното присъствие. Тя, като дойде в дома ти, ще ти донесе следното. Сиромашията ще изчезне. Страданията ще изчезнат. Мъчнотиите ще изчезнат. И тя ще внесе мир, радост, спокойствие, подтик, инициатива. По това се познава Божията любов. Сега няма да туряме в контраст светската любов и божествената любов. Не правете това сравнение. Има ли нужда да сравнявате един малък чучур, който едва цицирка, който едва капе,
с един голям извор. Не ги сравнявайте. Божията любов е онзи голям, обилен извор, от който ти ще си вземеш толкова, колкото ти трябва. По някой път вие сте лакоми, искате да вземете двоен дял. Не ви трябва много. Вземайте от любовта по-малко, ако искате дълго време да ходите на извора. Ще вземате отначало по-малко и постепенно ще увеличавате, докато се приспособите към тази божествена сила, която действа във вас. Това са научни методи, с които вие трябва да се справите. Престанете да се съмнявате. Казвате, ама това е невъзможно. Оставете на страна, кое е възможно и кое е невъзможно. Възможно и невъзможно, това са неща относителни, нереални. Невъзможни са, докато не ги знаем, докато не изпълняваме волята Божия. Но когато изпълним волята Божия, Бог ще има всичкото благоволение към нас. Когато изпълним волята Божия, кредит имаме, а когато не я изпълним, нямаме кредит. Такъв е законът. Това, че някои от вас са по-умни, а някои не са така умни, то зависи от вас. Всички можете да учите. Някой ги е срам да попитат, когато не знаят или не разбират нещо. Казват, как тъй, аз 45 годишен човек ще отида при това дете да го питам нещо. При това имам такова обществено положение, как ще му кажа да ми разправи нещо? Аз гледах един дядо, казва на внучето си, я, дядовото ми кажи, каква беше тази буква? Ето, един благодарен човек. Детето е малко момченце, но дядото го пита каква е тази буква и то пише, ха, дядовото, утре пак ще ми кажеш някоя буква. Днес дядовото е една буква, утре дядовото друга буква и току погледнеш, след 2 години дядото чете и пише. А някой голям, горделив човек казва, този малкият ли ще ме учи? Какво има в това? Стига да добиеш знание, нека ти учат и децата. Смирение ви трябва. Той малко дете на земята е един голям ангел в малка форма. Той е по-старо от дядото. Казвам, малко дете. Въпросът е, кой е по-стар, дядото или детето? Казвам, той дете е по-старо от дядото. Затова има право да го учи. А ти ще кажеш, ела дядовото, покажи ми тази буква. Смирение трябва на ученика. На всички ви трябва смирение, за да се учите. Само по този начин ще добиете знание. Няма да помислите, че сте остарели. Ще учите. Затуй казва Христос, че ако не станете като малките деца, няма да влезете в Царството Божие. Това е по отношение на науката, по отношение на мъдростта. Царството Божие е място за наука. Той, което вие знаете, служете като основа на той, което сега трябва да учите. Ако е въпросът да преповтаряме миналите работи, ние можем да ги намерим в кое да е библиотека. Ние трябва да приложим някои от новите положения. Аз желая сега да внесете Царството Божие между вас. Всеки от вас най-първо да внесе Царството Божие в себе си. Внесе ли го в себе си, ще го внесе и в околните. Ще кажете, възможно ли е? Опитайте.
Аз имам един метод, който винаги прилагам в живота си. Той седи в следното. Никога не отричам нещата. Защо? Ще ви обясня. Да кажем, че пред мен се намира тиня. Какво правя? Аз не вземам лопата да изхвърлям тази тиня навън, но гледам дали може тази кал да стане някое гърне или дали може да се употреби като тор за нивата. И най-после, като се уверя, че за нищо не може да се употреби, вземам аркуча, пусна изобилно вода върху нея и така я измета навън. Пуснете вашия маркуч с вода вътре във вас. Нека тече във вас новия живот. Той ще изчисти лошото, нечистото във вас. Не се борете с лошото. Не се противи на злото, е казано в писанието. Не се борете с злото. Пуснете доброто да тече във вас. То ще уравни всичките неща в живота. Аз ще ви попитам, кой е най-важният въпрос в живота? Вие не можете да отговорите, защото един мисли, че едно е важно, друг мисли, че друго е важно. В това отношение не сте единомишленици. Или ще кажете, най-важният въпрос е да вярваме в Бога, да следваме Христа. Всички тия неща са важни, но кой е най-важният въпрос в този момент за вас? Ако те бесят, кой е най-важният въпрос? Да те освободят от въжето. Ако се давиш, кой е най-важният въпрос? Да те извадят от водата. Ако те бият, кой е най-важният въпрос? Да престанат да ти бият. Ако нямаш пари, кой е най-важният въпрос? Да имаш. Тъй, щото най-важният въпрос, той е въпросът за необходимостта, от какво имаш нужда в дадения момент. Всеки човек има нещо най-важно в дадения случай. Ако някой мисли, че една мисъл е най-важна, тя е тази, която е потребна за него. Ако тази мисъл не съединява прямо с Бога, тя е най-важната, защото ни съединява с първия източник на живота, като изглажда всичките ни отношения. Тази е най-важната ни мисъл, която ще послужи за основа при разрешението на другите мъжни въпроси в живота ни. Не искайте да разрешите всички въпроси. Аз не искам да разрешите всички въпроси. Ако разрешите един въпрос, 10 ще си повдигнат, ще останат в ума ви неразрешени. Така е в Божествения свят. Вие мислите, че ако разрешите всички въпроси в духовния свят, това е друг въпрос. Но на земята не е така. Ако на земята разрешите един важен въпрос на деня, може той да е микроскопически, радвайте се, това е достатъчно. Като сте разрешили този въпрос, на другия ден ще разрешите друг. Разрешаването на всеки въпрос ще внесе една малка радост в душите ви. Радвайте се, че можете да разрешите малкия въпрос. И тъй, ще учите, пък всичко, което се учи в училище, не трябва да го разбирате. Не се стремете да разберете всичко. Какво заключение ще извадите? Аз зная какви ли не противоречиви възгледи ще има. Някой ще каже, учителя ни учи, че всички въпроси не трябва да се разрешават. Друг ще каже, учителя каза, че ние не трябва да бъдем богати. Ама стига ви на ум да просите пари. Хубаво. Защо просиш? Иди работи. Като каже човек, че не иска да бъде богат, трябва да бъде последователен.
Пари никога не трябва да проси. Ще отиде някъде и ще каже: имате ли работа? Той трябва да си каже: ако мога да изработя нещо с ръцете си, ще ям. Ако ли не, няма да ям. Ти ще изкараш с пот на чело прехраната си. Няма да постиш, но ще работиш. А сега някой ще каже: аз пари не приемам, не искам да се опетнявам. Хубаво, онзи твой приятел може да се опетни. Той може, като копае земята, да се окаля, а ти не можеш. Ти можеш после да му кажеш: аз не работя, защото не искам да се петня с парите, но дай ми ти 100 лева от тия отцапаните. Затова умът ти стига. Много си майстор. Каква философия е тази? Не, труди се и ти като него. Колко изкушение е минал този твой приятел, докато спечели тия пари? Не искаш да вземеш неговия товар, а искаш да участваш в благата. Не, трябва да бъдем справедливи. И между вас някой път с тия разсъждения ставате нахални. За някой по-богат брат казвате: този брат е богат, той трябва да дава, не ги е спечелил с труд. Той все е пооткраднал нещо. Не говорете така. Да мълчите, че кой не е крал, ако приложим принципа тъй както трябва, кой е бил последователен? Кой от нас е живял тъй както трябва? Не говорете така. Радвайте се на този богат брат. Мислете, че е добър. Не мислете за богатството му. Оставете богатството на страна. Така трябва да мислите. Другояче не може да се разрешат въпросите. Господ ще съди работите. Богатият е кесия на Бога. Пари ли туря Бог? Вода ли туря? То не е наша работа. Има ли право външната публика да съди онзи касиер, когато господарят на банката съди? Нали в банката има инспектор? Той ще прегледа касата, ще види дали касиерът е злоупотребил или не. Казват за някого, ама той обича да бърка в касата. Инспекторът дойде, провери, няма никаква кражба. Като говорим за богатите хора, ние ги вземаме принципно. Разбираме богат човек във всяко отношение. Богата кръв, богат живот, богат дух. Три вида богатство различаваме. Или богата кръв, или богат живот, или богат дух. Кое ще изберете? Богат дух, нали? Някои от вас сте богати духом. Тогава защо вземате пари? Противоречия изпъкват навсякъде в света. Гледайте най-първо да се справите с противоречията. Има едно математическо положение, че в света съществува един разумен закон. Всичките енергии, които съществуват в съзнанието ни, са съизмерими и разумно определени. Аз говоря за съзнанието. Всичките разумни енергии, които обитават в нашето съзнание, те са, които ни правят богати. Следователно, не отричай разумността, която Бог ти е дал. Отричаш ли я? Ставаш беден. Не ставай богат набързо. Ти признай и разработи онова, което Бог е вложил в ума ти, и богатството ще дойде. Затова човек трябва да има едно благородно сърце. В дадения случай, вие трябва да бъдете благодарни за той, което имате, на този живот и на всички блага около него, които Бог е вложил във вас. Благодарни ли сте, за в бъдеще ще дойде по-добро положение? Ту е философия,
която ще приложите като ученици във всичките области на живота си и ще опитате резултатите й. Защото човек не може да бъде добър, докато не е умен. Първо се почва с ума. Коя е най-важната мисъл, която ви остана от всичко казано досега? Отговор. Да въдворим Царството Божие в себе си. Как ще дойде това Царство Божие? Вие искате да въдворите Царството Божие на земята. Вие искате да въдворите Царството Божие на земята чрез кръвта. Това е невъзможно. Вие искате да въдворите Царството Божие чрез живота. И това е невъзможно. Ще започнете от духа. После ще слезете в живота и оттам ще преминете в кръвта. От духа излиза любовта, а от любовта излизат последователно всички други блага. И когато не успяваме, то е защото започваме да работим за Царството Божие от кръвта. Царството Божие трябва да започне от духа. Този дух, който по някой път ни говори, той не е духът Божий, но това е Словото. Значи, той, което ни говори, това е Словото. А глава на Словото е истината. Глава на истината пък е Духът Божий. Разбрахте ли сега? Тъй, че първо ти ще дойдеш до Божественото в тебе и от това Божествено начало ще слезеш в разумното начало на твоя ум. Вие искате да постигнете всичко изведнъж, тъй както в хиляда една нощ, с един замах, магически. За идущата сряда ще напишете коя мисъл е най-важна за всеки едного от вас от тази беседа. Сега изпейте тоновете до, ми, сол, до. Силата, смисълът на един тон зависи от той да внесем в този тон нещо разумно. Щом внесем разумното в един музикален тон, добива се едно малко трептение, една мекота в гласа. Да изпеем упражнението вечер, сутрин, отиде, дойде. Изпейте сега упражнението вдъхновение. Тези упражнения ще употребим за тониране. Ние трябва да употребим музиката като средство за тониране, за възобновяване на организма. Когато обновим организма си, ние вече ще можем да вземаме обикновените тонове. Защото трептенията на обикновените и тия на окултните тонове са различни. Има малки класически парчета, които след като се свирят, образуват съответни цветове на тоновете. Силата на песента зависи от цвета, който се произвежда от нея. Действително, при сегашните условия, при които живеем, човек трябва често да се тонира. В някой случай у някои хора се заражда духовен мързел. Други някои стават индиферентни, песимисти, искат да умрат, да заминат за другия свят. От това, че искат да умрат, подразбирам, че искат да сменят едно състояние с друго. Той е недоволен от това състояние, в което се намира, и иска да го видоизмени в едно по-хармонично. Това подразбирам под думата смърт, която човек желае да премине в по-хармонично състояние, да забрави своите тъги и скърби. И някой път хората действително умират,
при което стават такива промени с тях. Но при бързите промени, които стават с човека, не идва благословение. Всеки от вас ще си избере по една дума от писанието и ще я произнася. Ще изучавате писанието. Тия думи в писанието са магически. Като намериш някоя дума, която е приятна за теб, ще я произнесеш веднъж, дваж, ще видиш какво влияние оказва върху тебе. Като се изучава един стих, положението е същото, както когато човек изпитва изворите в природата. Докато намери някой извор с хубава, чиста вода. Тайна молитва. Любовта ражда доброто. Доброто носи живот, светлина и свобода за нашите души.